Двата паяка внесоха 145 000 лева в хазната на Русе. Това съобщиха от кметската управа. През изминалата година са били репатрирани общо 3619 неправилно паркирани автомобила. Приходите от 500-те парко места в общинските паркинги в така наречената синя зона са донесли близо 380 000 лева. Таксата за престой там е левче на час, а абонаментната карта за година струва 120 лева. От миналата година общинските контролери са упълномощени с кметска заповед да съставят и фишове до 50 лева на нарушителите. Те закрепват копия от документа към колата, ако собственика ги го няма. Процедурата е равносилна на връчен фиш. Вторият екземпляр от него се изпраща на нарушителя по почтата с обратна разписка, а третият остава в службата за контрол. Ако наложената глоба не се плати доброволно до седмица, фишът става наказателно постановление.